21 май 2009 година. Град Ямбол. 17-годишният младеж Галин Николов не се прибира в дома си. Не се прибира и на следващия ден. Родителите му сигнализират в полицията. Обявен е за общонационално издирване. 6 месеца по-късно двама от приятелите му признават пред полицаите, че са присъствали на убийството му и са заровили тялото му. Показват мястото. Свидетелстват срещу трето момче, с което били на местопрестъплението. 17-годишният Иван Янакиев. Той е задържан и обвинен за жестокото престъпление. Има убийства, за които вече всички знаем много и нищо. Като това на сестрите Белнейски в Пазарджик или на студента Мартин Борилски във Франция. Жестоки, хладнокръвни, нелогични. Историите, които разказва обвинението за тях, са странни, невероятни, трудно обясними за обикновения разум. Убийството на Галин от Ямбол поражда много въпроси без ясен отговор. За мотивите, за доказателствата, за извършителите. Случаят според МВР и прокуратурата е изяснен. Ние обаче ще ви покажем странни, смущаващи противоречия, видими с просто око. Иван Янакиев, задържан за убийството на Галин Николов на 4 декември 2009 година, 6 месеца след изчезването на момчето. Настоящ подсъдим с мярка арест. Има зад гърба си 4 присъди за побой с нанесена 3 пъти средна телесна повреда. За повечето направил самопризнание. За убийството на изчезналия Галин не признава вина. Аз бях в добри отношения с Галин. Много пъти се е случило да съм му помагал и нямал съм намерения към него. Даже много съжалявам, че в момента не е тук да каже каква е била истината. От той ми е приятел, аз до ден днешен скърбя заради него. 2 дни след задържането на Иван, шефът на полицията в Ямбол, комисар Драгнев, оповестява обвинението му. Ако този човек беше поставен там, където му е местото, а той е в затвора, нямаше да има този случай на прибиването на младежа и удрянето му с една базалтова плочка, знаете, в центъра на града. Може би нямаше да има и това убийство. Къде е съдебната система? Борис Кенаров. Единият от двамата свидетели, които 6 месеца след изчезването на Галин Николов признават, че са били с Иван Янакиев в местността Бакаджика и са видели как той е намушкал момчето 3 пъти с нож, а после ги накарал да го заровят. Борис няма повдигнато обвинение за съучастничество и е основен свидетел по случая. Живко Златев, другият основен свидетел срещу Иван. Разказът му е като този на Борис. Казва, че той, Борис, Иван и Галин са били в гората на Бакаджика, когато едрият побойник замахнал с ножа 3 пъти и убил момчето. Галин Николов, убитото момче. Според обвинителния акт в дома на родителите му, където живее, имал сейф с 36 000 лева, от който той тайно взимал. Хвалил се пред приятели с парите си и раздавал. С подсъдимия Иван били много близки. Последният го пазил от агресивни младежи, но в един момент, знаейки, че в дома му има пари, го убил, твърди обвинението. Обвинението на прокуратурата се крепи основно върху разказите на свидетелите Борис и Живко. Според думите им на 21 май 2009 година, те двамата, Иван и Галин, решили да отидат на Бакаджика край Ямбол. Борис ги возил в автомобила си, Опел от 95-та година. Преди да излязат от града, спрели пред пробационната служба, където Иван Янакиев трябвало да се подпише по една от присъдите си в 11:25 преди обяд. После потеглили към Бакаджика. Минимум с 140-150 км в час съм карал, но съм паднал по-надолу, исках да изпробвам колата. До момента, в който според разказа им идват тук, навръх Бакаджика. Слизат от колата, стоят около 5 минути и се местят на това място. Стигат с колата до черен път. Тръгват пеш по него, като Иван и Галин се движили напред. Борис и Живко чули, че Иван се ядосал на Галин, защото не му давал пари, а знаел, че има и тайно си купил автомобил с тях. Двамата свидетели спрели до едно дърво по малка нужда и чули зад гърба си скандал между Галин и Иван. Чух силен тип в майка, като се обърна. Видях как Иван Янакиев посяга с ножа и пробожда Галин Николов в областта на Турена. Засилих се към него, направих 5-6 крачки и изкрещях: "Чакай бе, какво правиш?" Последвали още 2 удара с ножа. След което той се натигнал от Галин и се засили отбрани и ми изкрещява: "Махни бе." Заплашваше и нас, семействата ни. След което каза: "Трябва да покрият от път, търсете място." Ние бяхме сковани и изобщо не помръднахме. Иван пусна
Живко ми каза, почвайте да търсите. Фатално завършилата свада според свидетелите е станала тук. Трупът на убитото момче е заровен на това място. С ръце и намерена в близост консервена кутия. Според Живко и Борис копаели само те, защото Иван ги заставил с нож в ръка. Счупил мобилния телефон на убитото момче, взел запалка от тях, защото не пушил, увил частите му в салфетка и ги запалил. Изхвърлил ги близо до трупа. Ключовете за апартамента на Галин взел със себе си. Тримата потеглили с автомобила обратно за Ямбол, като спрели в село Чарган да се измият на чешмата. Продължили към дома на Галин, но Борис и Живко отказали да влязат вътре. Иван Янакиев също не влязал. Тримата заровили ключовете и се разделили. Било малко след 1 на обед. Иван отишъл на училище, а двамата свидетели си напазарували дрехи за абитуриентско пътуване към Турция. Следващите дни и тримата са викани в полицията на разпити по случая, но отричат да знаят нещо за изчезналия. Според показанията на Борис и Живко, на 12-тият ден след убийството, те идват отново тук в района, за да преместят тялото тук на мястото на този изкоп. Без Иван, соченият за основен извършител, да подозира за това. Мотивът им отново бил страх от него в случай, че някой намери трупа. Заравят тялото по-дълбоко. Дни по-късно Иван се обажда на Живко, за да промени версията пред полицаите, продължава разказът. Изпраща му и СМС, в който пишело: "Кажи им, че сме го оставили на моста на Зимница и не ме споменавай." Тогава Борис и Живко се престрашават да признаят всичко и разказват тази история. Обвинение не им е повдигнато за сметка на отричащия и досега Иван. Показват мястото. Трупът е изровен, разпознат по дрехите и иззет за аутопсия. В близост до първия таен гроб полицаите намират ножа, кутията и счупения GSM на Галин. С какви доказателства срещу Иван обаче прокуратурата разполага? Ножът, с който е извършено престъплението, според близки на младежите, е на Борис Кенаров. Свидетел казва, че малко преди датата на инцидента Борис го подарил на едрото момче. Да, това е ножът. Това е ножът, който съм виждал в Иван. Първо в кого го виждате? В Борис. Това е ножът, който първо видяхте в Борис, а в Иван? След това го видяхте в Иван. Опитахме се да разговаряме с ключовите свидетели по делото Борис и Живко, след като заснехме разпита им пред съда в поредно заседание по делото. Без коментар. Имаш ли начин да докажеш, че те е заплашвал Иван? Как? Има ли СМС? Има ли разговор? Да, всеки може да те заплаши, че ще ти убие семейството. Това трябва ли да те накара да заравеш труп, да прикриваш престъпления и така? Когато го видиш със собствените си очи на какво е способен даден човек и когато този човек ти го каже, едва ще мислите така. Попитахме и окръжна прокуратура Ямбол в лицето на обвинителя по делото Георгиев с какви всъщност доказателства, освен свидетелските показания срещу Иван, разполагат. Само едно нещо да попитам. Има ли биологичен материал на Иван изобщо открит някъде? А може ли по-късно? Попитахме най-пострадалите от жестоката смърт на Галин, родителите му. Но смятате ли, че Иван е извършител? Ами, не знам дали има някакво значение какво смятаме. Ни за нас са виновни и тримата даже, не само Иван. Така че за мен са и тримата виновни. Странен ли ви е факта, че двамата са свидетели, а единия обвиняем? Това е най-странният факт, верно. Това, че те са присъствали там и се водят само като свидетели, не знам. Все пак съдът трябва да реши. След като прокуратурата не ни отговори за доказателствата, попитахме адвоката на Иван Янакиев. Цялото обвинение на практика се основава на показанията на тези двама свидетели. Има ли някакъв биологичен материал, който е намерен по съответните нож, кутия, с която е копано и всички възможни вещи? Няма подобни доказателства в делото. Тоест, още в хода на досъдебното производство не е било извършено биологично изследване на иззетия от местопроизшествието нож и кутия. Принципно възможно ли е да има вярни, меродавни данни 6 месеца по-късно върху тези вещи? Според мен, ако към момента, когато бяха иззети, т.е. са били иззети, то би могло теоретично да се предположи, че върху тях
ако е имало някакви биологични следи, то все още е могло те да бъдат открити. Нещо, което към настоящият момент ми се струва, че е невъзможно. Какво е твоето участие там? Аз участие нямам. Всичко е направено от двамата свидетели, така наречени, защото нормално да са свидетели бащата на един бивш полицай. Както знаете, бивши полицаи нямате. Цялото обвинение срещу мен е направено от полицията и прокуратурата, защото аз съм най-удобният случай. Все пак син на бивш полицай и на общински съветник трябва да се отърве. Опитахме се да разговаряме с бащата на Борис Енчо Кенаров, който беше на делото заедно с сина си и приятеля му Живко. Има едни хора, които искат да говорят и вие, ако не се защитите, е малко глупаво. Не искам да го кажа за това нещо, ако е възможно, защото твърдят, че все пак вие сте били на място, по един или друг начин сте участвали, прикривали сте. Има ли нещо такова? Нека да го изясним това нещо все пак. Според вещото лице, изготвило съдебно-медицинска експертиза след аутопсията на тялото на Галин, ударите с нож са 5, а не 3, както сочат Живко и Борис в показанията си. Прокурорът поиска отлагане, за да промени обвинението в тази му част. Попитахме близките на известния в града като побойник Иван Янакиев, що за човек е той. Брат ми никога не би използвал нож или нещо такова при бой. Той е достатъчно голям, той се узнае това нещо и би се използвал собствената маса. Но... Може би ако бяха казали, че момчето е ударено с юмрук, с ръка, щях да се замисля. Но без никакви мотиви от страна на Иван, защото на този етап никой не ми е показал мотив, за който Иван да извърши това страшно престъпление. Иван не е човек, който обича да си купува дрехи. Той не е вещоман. Също така, той никога не е разполагал с голяма сума пари. Сиреч се хранеше при нас. Защитата на Янакиев, както и на частните обвинители, родителите на убитото момче, видяха противоречие между сега дадените пред съд показания на двамата свидетели и тези преди година, както и спрямо медицинската експертиза. Майката и бащата на Галин ще искат привличането на двамата свидетели като обвиняеми в съучастие. Адвокатът на Иван и родителите му от своя страна подготвят нови доказателства. Аз нямам нищо общо, не съм бил въобще там на мястото. Къде си бил по това време? Аз съм на коренно различно място и е доказано от разпечатките по телефона. За мен фактите са, че лично аз знам времето, когато обвиняват Иван, че е извършил това деяние, къде е бил Иван и с кого е бил. Това показват телефоните, засичането на телефонния му апарат. За времето, което е много кратко, което трябва да се извършили деянието, мисля, че е недостатъчно. Ще помолим съда за следствен експеримент, да видим възможно ли е за този кратък период да се извърши това, което казват тези така наречени двама свидетели. Според наскоро излезли разпечатки, които за сега родителите на подсъдимия още не оповестяват, 5-10 минути преди сочения час на убийството, 12:10, жертвата Галин е бил в село извън Ямбол, в съвсем различна посока от Бакаджика. Същото се отнасяло и за Иван. Логичният извод би бил, че убийството не е станало тогава, когато Живко и Борис посочват. Това обаче за сега остава тайна на семейство Янакиеви, подсъдимия и адвокат Кожухаров до следващото съдебно заседание през март. Къде е истината? Кой е убил Галин? Какво е участието на Иван Янакиев в убийството му? Какво е участието на Борис Кенаров и Живко Златев в него? Какъв е мотивът му, щом няма данни за откраднати пари от дома на Галин? Защо от вещите не са взети отпечатъци? Защо от челюстта на откритото тяло липсват 2 зъба, като Галин е бил със здраво чене, а аутопсията не отчита удари с юмруци, които евентуално да избият зъбите? Противоречиви факти и абсурдни ситуации. Захвърлен нож в близост до убития. Захвърлена кирка до второто място, където свидетелите сами заровили трупа. Нови таинствени телефонни разпечатки. Въпроси и съмнения. Нова телевизия ще следи разрешаването на случая.